Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, приятели! Вие сте с следващия епизод на Реално за емоциите с нас Мартин и Вихрен. Днешният ни гост е Александър Мачев, един от най-популярните български социални инфлуенсъри. Здравей! Здравейте, здравейте! Здрасти. Благодаря много за поканата, радвам се, че съм тук. Абсолютно, благодаря, че дойде. Сега тук интересно за зрителите няколко неща, свързани с твоите интересни сделки в социалните мрежи. Ти си доста активен. TikTok ти е, предполагам, бурята. Да, и там това, което имам като информация е, че успешно продаваш имоти, които са в рейнджа на 500 000 до 750 000 евро, което е доста интересно. И точно това е днеска по-скоро фокуса, нали, както към теб, така и към всички тия, които ни гледат. Нали, би било, примерно, хора, които им е интересно да купят имоти, да разберат как, нали, какво се прави точно, как се рекламира един имот и какво могат да очакват. И от друга страна, други специалисти, които са като тебе, примерно консултанти, брокери, хора, които рекламират под различни форми, как могат да постигнат максимума, как да си подобрят стратегията, така че да постигнат още по-добри резултати. Така че днес ще е доста интересен, малко по-различен. Тайни. Да, добре. Тайни, интересни истории, защото ти имаш доста по това, което виждам. Истории, които, защото в крайна сметка историите са нещо, което хората ще запомнят, че им е интересно. Така че ще се радвам да споделиш няколко така интересни неща. Ако искаш, първо, кажи ти за себе си в 2-3 минути нещата, които според тебе са така по-интересни. Как ти реши да се занимаваш това, защото знам, че се занимавам с фотография и с видеообработка и така нататък. И предполагам, тая страст в един момент я комбинираш с имотите и много ми е интересно как точно се стигнал до момента. Първо, аз съм Александър Мачев. Работя като консултант недвижими имоти в Имотека вече 3 години и малко, почти 3 години и половина. Преди да започна като брокер, бях монтажист в няколко телевизии, монтирах новини и фотограф на имоти. Снимах имоти, правех видеа за имоти на различни агенции, не само на конкретно една агенция. И в последствие започнах работа в агенция. Там се срещнах с един брокер, който ми е много близък приятел. Той е супер харизматичен, много добър брокер. И като цяло, благодарение на него започнах малко да си вкарвам отзад на главата, че всъщност аз бих пробвал да видя какво е. Само го гледам, той си купува дронове, купува си това, купува си онова и аз бях някакъв добре, как даваш 5000 примерно за дрон кеш. Защото аз взимах заплата и беше по-сложно и много... Sample complete. Ready to continue?